као председник Васич каже, община Пирот и Монтана са две най-успешни общини прекогранични сарадния из последни 10 года. Можем кажем, че община Пирот е може би община с най-много проекти в Сърбия и ще се постараем в следващия период това да продължи да бъде така. Монтана, той е уреден стадион, направени са осветление на стадион, направена е писта за бягане, направена е напоителна система на стадион и е средено табло, информационно табло за мачове, за информация на стадион. Това е средено по проект. Община е инвестирала još толкова мани, толкова пара, да може да направим скамейки, да направим озвучителна система и ще продължим да инвестираме в спортна инфраструктура, защото смятаме, че това е бъдещето на младите хора, както в Пирот, така и в Монтана, в трансграничен регион. Бъдещето на региона е в младите хора и смятаме, че спорта е един добър атестат за това, да ходят децата да бъдат на стадион.